Уважаеми колеги, следващата точка от моята програма е работа с висшите училища по архитектура, урбанизъм и ландшафт. Тази дейност не е вменена от закона и ние до момента неглижираме. Според мен това е много важна дейност, за да можем да помогнем както на студентите, така и на нашите членове, които след това работят с тези студенти, след като завършат образованието си. Естествено, процесът ще е двустранен и отново опира до най-важното, което така или иначе е основният въпрос в съвременния свят – финансиране. Смятам, че чрез показаните модели за финансиране в предишните изказвания мои става ясно откъде ще дойдат средствата. След като имаме този излишък бюджетен в модела, който е в програмата за финансиране, защо да не учредим и стипендии за най-добрите студенти, които ще бъдат на конкурсен принцип? Защо да не направим една добра формулировка на изискванията към програмите в учебните заведения, така че студентите да са подготвени не само теоретично, но да имат и практическа подготовка? Защо да не направим някаква програма, която да финансира или да спомага вземането на стаж на току-що завършили колеги или на студенти? Това са неща, които опират първо и единствено до финансиране, което се надявам, че чрез предложената програма ще осигурим. И второто е въпрос на организация. Дали искаме да го направим и дали е важно за нас. Смятам, че вие ще се съгласите с мен. Това е изключително важно. В момента студенти и завършили проектанти нямат почти никакъв досег, освен на начала, които са чрез познати, приятелски или роднински. Това е недопустимо. Според мен трябва да знаем кои са колегите, които в момента се образоват в училищата и да им помогнем те да се формират като едни пълноправни членове с необходимата квалификация в нашата камара. Благодаря ви за вниманието.